Здравейте хора, аз съм Марк 3000 и това е моят първи клип за вас. Днес ще разцъквам на Skywars в Viber MC. Долу в описанието на клипа ще оставя линк за сървъра. Чакай, видях някакъв друг свободен мап. Отида там. Ще започвам. Не е бил свободен, била по. Добре. Сега, за тези, които не знаят, Skywars е PvP версия на Skyblock. Целта е да останете живи. Да не ви убият другите и да останете живи. В този сървър има два вида. Skywars, Solo и Team Skywars. Има няколко играча. Това го казвам за хората, които не знаят, а то не би трябвало да има такива хора. За тези, които не знаят, в някои сървъри има кито. В повечето сървъри има китове и кейджове, а в някои има и трелове. В този сървър има и чрелове. Тези чрелове са за стрелите. По-късно ще видите за какво говоря. Сега само чакам някой друг човек да дойде за файт. Дори да съм сам в отбор, някой да дойде. Я да проверим на другите модове, ако има хора и не са започнали. Няма никакви хора. Добре, ще проверя на соло. Добре, тук има. 4-3. Не, чакай. Добре, се надявам. Да, успях. Redstone торча, не знам за кое са ми нужни. Давам бутушки, така, чрапет чест, може да ги ползвам за нещо. Един стак дърва. То след последно от моя. Добре. Фарминг, така. Един куп безполезни неща, един куп полезни неща. Но не и честплей. Да видя някой вече запътли са натам. Не. Добре. Сега нужните неща. Няма златна ябълка. Няма всичко. Дори стрели съм се сложил тук отдолу. Това май е централния остров. А те е междинния островчета. Я все пак да отидам на този. Преди да нещо интересно има. Някой да ми реши да ме атакне се. Си гледам нещата. Сорт. Цък. Да бягаме. Някой да ни реши да ма смее. Какво е Fire Protection? Как така може да сложи Fire Protection на сорт? Там има някой. Добре, Protection 1. Един и същи. TNT. Това не. Никой не излиза в момента. TNT. Ще си направя един трап с TNT тук. Аз нямам кирка. Нищо, без кирка ще го направя. Ще го направя без кирка. Сега някой като дойде, аз ще запаля тия TNT-та и дим да ме няма. Сега някой да дойде, да. Това тук. Някой идва ли? Никой не идва. Да обезопася моста, ако някой реши да ме стреля. Или ако аз реша да падна като най-големи идиот на света. Да видя айрон. Имам ли? Нямам айрон. Ясно ще трябва. Касов такъв. Няма биш плачи. Леле, то с Full Diamond. Аз кое имам? Leaping, Swiftness, Farming. Добре.
видим, тук има Айрон. Няма да се обдесим, ако някой втори ще да дойде. О, да, ще да идва. Този е един от двамата остане. Само да ми реши да... Само да не ме види и да си направи по-малко безопасен мост. Да, идвай. Ета. Другия ще се погреби за него. Идвай. Така другия ще се погреби за него. Иди е такъв файт става, такъв хубав файт. И не се получи това да го убие. Иде. Пак. Но това не ще. Не са вързана номера. Той сега като ме види, че съм слаб, веднага ще избяга. Спална си вълцата. Това си нищо няма да му помогат. Това не. Идвай. Не ти казвам. Той е умен. Това знае, че сигурно ще му стрели. Добре, няма да се получи толкова слесно, колко си мисля. Ще го чакам да дойде. За да го направя на нищо. Ела. Ама той също му лъгва. Той сега ще вземе, че да ма... Спичка. Бати късака. Не можеш ма учи. Добре учи ма. Стига бе! Така, малко по-след спичка. Че той иначе ще ма прибие. Не! Айде! Падай! Така ще иска без стрели. Аз такъв съм. Имам 18 стрели, много бе. Сега има шамаце. Излез. Така. Как е на 20 хилядър? Как е на 20 хилядър? Да, че на 20, но как така на 20? Добре. Почна да го намалява. Но той е с Full Diamond Armor. Чакай, то пък са рефиланти, чествайте бързо. Да си сложа хубава броня. И сега като... Сега, стига си имат цели, бе. Каза, че стига, бе. От това голям досадник. За всеки случай ще изям тази ябълка. Ела ми. Ще хвърля един пошън. Не имам по-добре идея. Ще си гледа всичко тук. И са бум! Не стана! Не се получи. Не, ще падна по-рано от него. Не се получи, безмахна се получи. Това беше всичко от мен, хора. Съжалявам, че не снимах повече, но програмата не ми позволява повече. Това беше всичко от мен. До следващия път. Чао!